Уважаеми зрители, Коледата винаги е свързана с положителни емоции, всъщност поне за мен, а предполагам и за повечето хора, заедно с Бъдни вечер, това е най-хубавия семеен празник. За съжаление, обаче в българската история има и Коледи, на които са се случвали наистина ужасни неща. Такава е така наречената Кървава Коледа или Кървавия Божич от 7 януари 1945 година, която става в днешна република Северна Македония, която тогава е част от Югославия на Тито. Според различни данни, тогава са убити и репресирани над 20 000 човешки същества, само защото се определят като българи. Въобще темата за Македония в нашата история е натоварена с много емоции, с много мъка и горес. И докато за позицията на повечето българи по този казус горе-долу знам какво мислят българите, винаги ми било интересно да разбера какво мисли за общата ни история един българин, който обаче е роден и живял там, както казваме, край Вардара. Самият той има нелека съдба, меко казано. За мен е удоволствие и чест да посрещна нашия сънародник Горан Серафимов. Добре дошъл, господин Серафимов. Добро заварил. Благодаря на поканата. Как сте? Добре, добре. Вече тук в България малко по-добре. От колко време сте в България? Почти 6 месеца. 6 месеца. Иначе да. Сте родом от Кочани, доколкото знам. Родом от Кочани, да. Там съм роден, там съм израснал. Живеех по едно време в Скопие, по едно време в София, пак в Кочани и така. Кочани е общо взето между Благоевград и Скопие, така чисто да, географски, да, като да, се да, го представя. Да. Между Благоевград и Скопие, да. С какво, какво работите в Северна Македония? В Северна Македония имах няколко частни бизнеса. Имах по едно време Change Bureau и тур оператор в Скопие, след това в Кочани няколко бизнеса, но това всичко стана на прах и пепел. Защо? Защо? Защо в Македония за българите няма условия? Ни за бизнес, ни за работа. Въобще за било какво развитие. Македония, за съжаление, още не е излезена от комунизма. Не само от комунизма, него от изграждането на новата нация, която е изградена единствено на омраза към българите. Там има още голема пропаганда, антибългарска пропаганда. А вие самия кога, ще задам един наивен въпрос, кога почувствате, че сте българин или каква е от самото детство? Аз, за разлика от много хора, които са се осъзнали по-късно, съм го знал още от самото детство. Морам да признам, че съм имал трудности, додека съм разнал, за това, че дома вкъщи се говореше едно. Една история случи, че на училище е съвсем друга история. Значи, историята, която случи в македонските училища, не би нарекла ни история, това е една митология, която е напишена с цел пропаганда и измиване на мозъците на хората за една по-висша цел за тях. Това е създаването на една нова нация, която е командвана по цялото време от Съветска Русия и от Коминтерната. А защо така е построен антибългаризъм? В смисъл, аз знам защо. Заради това, че също за да се отрече българския характер, да се създаде една нова нация. Но ви питам вас като човек, който как да кажа, живял е там, до преди 6 месеца бил там. Откъде идва това толкова силно чувство срещу нас, българите? При условие, че ние сме, как да кажа, едни и същи хора. Точно така, ние сме точно едни и същи хора. И в косурите, и в добрите неща. Да. Значи и в положителните, и в негативните. Да. А проблема тук е повече слоен. Значи, как ще ви кажа? Значи, всички информации казват, че българската територия Македония още за времето на Руско-турската война е оставена от самата императорска Русия като потенциален проблем, да има проблем на Балканите, от една страна и от друга страна да се ослаби България. Значи България да не биде в цялата географска територия, която е имала историческа. Това е един въпрос. След това, кога Коминтерната, т.е. Съветска Русия, значи комунистите как настъпват в Русия, те не са отказали от руския империализъм. Това тук сме наясно. И те виждат един нов съюзник в Сърбия. Сърбия е една страна, която е изградена на чист шовинизъм и дълбоки комплекси от българите.
Значи от България исторически комплекси има. И с помощта на Сърбия те започват да регрутират чрез така наречената комунистическа партия на Югославия, на Сърбия тогава, и чрез и БКП, значи БКП в илегала, говорим това пред 40-та година, те успяват да регрутират българи, но веднага, кога ги пращат на тия обучения в Москва, им се казва, че вече няма да са българи, него ще се борят за македонска нация, т.е. така се ражда македонизм. Тогава вече са първите някакви знаци на някаква си македонска нация. Сега аз не мога да кажа, значи аз не мога да кажа на кой как да се определя. Значи да. Българската държава признава македонска нация. Да. Признава, разбира се, всеки въпрос да се определя как. Признава език, да, който е по конституцията на Република Северна Македония. Тук няма нищо спорно. Да. Спорно е, сега ще дойдем и до момента да отговорям по-конкретно на въпрос. Спорно е, след 44-та година, ти можеш да го унищожиш автохтонното население. Автохтонното население е българско. Значи в ниедно преброяване, преди 44-та година, македонска нация не съществува. И тук не говорим за преброявания от екзархията. Говорим за официални данни на Османската империя. Говорим за официални данни на Австро-Унгария, на Италия. Значи това не е нищо измислено. Има от мене. Българи, власи, гърци, турци, но има македонци. Всичко, да, да. Има всичко, няма сърби и няма македонци. Значи сърби, ако има, значи в една община от 5, 6, 10 хиляди, може да найдеш един, двама, трима. Значи едно семейство, не повече. Добре. А как в самата Македония обяснява това, че са наричани Южна Сърбия, че почти всичките, как да кажа, лидери на ВМРО са се определяли като българи, че дори един Лазар Кулишевски се определял като българин в едни писма до цар Борис III, когато моли за помилване. Киро Глигоров, първия президент, точно той така дори не е отричал, че е българин според мен. Не. Да. Сега ще ви кажа, може малко ще ви учуди, значи, знаете как се нарича периода на сръбската окупация от 18-та година, след Първата световна война до Втората световна война? Не. В македонската история се нарича Македония между двете световни войни. Значи тук няма окупация. Как няма, да няма окупация? Види, това е, да, значи, да. Това е кога градиш едно общество на база на пропаганда. На никакви факти. Значи, все едно ние да кажем България между византийското и руското освобождение. Това е кога нямаш факти да подкрепиш. Да, значи, да, ако има сръбски окупатор, да, трябва да е измачувал некое население, което е българско. Ако се признае, че населението е българско, да, и децата, мислям, които се развиващи и интересува ги историята, ще попитат, ама чакай, нали това са живяли македонци, са откъде са тия българи? И тогава ще се развие една... Добре, в тия модерни времена на интернет, на все пак свобода на информацията, хората, които живеят там, нямат ли достъп до такава информация? Мога да кажем, че има събуждане. Събуждане има и аз мислям, че последните репресии, значи това, което се случва в последните 5-6 години в Македония, са последици на това събуждане. Значи последствия на все повече млади хора. Отдавна идват млади хора да следват в България. От демокрацията идват да следват на българските университети за това, че са далеч по-качествени. Това е едно. Има и някои родители, които скрито имат в себе българско чувство и кога детето направи пълнолетство, го пускат в България, за да се осъзнае. Но все повече и повече млади изтържуват. Това е предността на интернет. И сега има опасност да се дознае, да се спознае истината, и тук вече е проблем за македонската държава, което, още еднъж ще повторя, е чисто полицейска държава, която се управлява, не би казал ни от службите, него от дълбоката държава, т.е. от старите служби още от югославско време. Затова, че там, ако си съпричастен при службите, това е вече наследствено. Значи това се пренася от баща на син, от дядо на внук. Трябва да ви кажа, че това в България ни звучи малко да реално. Не, че ние сме държава за пример, имаме много кусури, но по принцип това, което се случва в Македония, Петров, което съм слушал за това момче Пендиков, за вас, за вашата история, това ни звучи като сега нещо от някакъв научно-фантастичен филм. Сега ще ви кажем по-конкретно. Да. Аз съм живял в Македония, да, казах ви, живял съм в един период 4 години в София. Да. Сега пак съм отново в София, сега съм за навек. Значи вече съм
аз така казвам, аз се сам избратих в Екзел тук. Значи там вече не е подносимо. Моя случай ще го тръгнам на страна за това, че не обичам да говорим за себе си, ще говорим за конкретни случаи. Случая Пендиков. Това е класичен опит за убийство. Значи аз говорих, момчето го запознах. Това е момчето, което го биха, нали? Да. Аз го запознах тук. Значи ние там, ако сме по-близко, ма ние не се познаваме. Ние всеки работи, аз съм в Кочени, работам с българите от Кочени, тук, от околината, те си работят в Охрид с техните локални Охрид струга. И аз го запознах момчето тук и не стигнахме да говорим в детали. Но това, що разговарях с един от лекарите, който го оперирал, значи това е било наркоз. Той е бил бит, за да бъде убит. Второ, и самата прокуратура в Македония по първи път, значи прокуратура на Република Северна Македония по първи път признава дело от омраза. Значи, бит е само за това, че е българин. Не е имало никаква друга причина. Те сакаха да направят медиен спин, че не знам ти момчето било дилър на наркотици, еди какво си. Тук мога да кажа, че за случая Пендиков българската държава реагира, може да кажем, най-добро досега в историята, кога е реагирала да защити българи от Македония. Но и тогава беше и случая вече да на хората им беше писнало, значи аз предупреждавах. Аз кога идвах насам, прочетах си някакъв коментар, че съм го писал 6 месеца преди нападението на Пендиков, че в самия коментар описвам това, което ще се случи. Значи аз предупредих българската държава, че кръв ще се пролее. И тогава реакцията ще бъде страшна и на самите македонци вече, на самите българи от Македония, към македонците ще сакат да се саморазправят. Значи ти ако нямаш защита от собствената държава, от държавата в която си роден, не можеш нищо да очакваш. От честото тогава се показа пълната сила на българската държава и как трябва да се реагира. Ако говорим за кръвата Коледа, сакам да ви кажем още нещо. Значи, защо е важна кръвата Коледа не само за българите от Македония? 45-та година. Да, 45-та година. Не само за българите от Македония, тук и за всички българи. Да. 45-та година... Също, какво се случва тогава? 45-та година по стар стил Коледа... 7 януари, да. 7 януари. Нощта на 6 януари, вече бъдни вечер, тогавашната лозна, след това Удба, събира... Това е Югославската държава, сигурност. Да. Събира ги всичките видни, по градовете, по 50-60 човека, по списък видни граждани. Защото тук говорим за българи, интелектуалци, адвокати, юристи и хора от еснафо, занечи, по-богати хора, по-замощни хора. И ги прибират всичките и най-лесната смърт е била да те стрелят. Значи тук са хора клани, тук са хора връзвани с камъци и хвърлани в дълбоки води. След това на 7 януари в Скопие има бунт на войниците. И сега ще кажем, това са македонски войници. Не, това са българи от Македония, които са служили които са имали обучение по българските казарми, които са научили на патриотизъм и те се избират на бунт за това, че са против да ходят на Срем, него нивното българско патриотичното чувство им казва, че ще трябва да освободят Солун, а не да освободят Срем, за това, че Срем те не го усещат како своя територия. Имате преди по време на Втората световна война. Да. Това е 7 януари 1945-та, по нареждане на Лазар Кулишевски, в договорка с Тито и Темпо, се първо арестуват офицерите, след това и войниците. Значи първата нощ са избити 1200 хора. Сега има много, много слабо изтражена тази тема, за това, че и знаем дека и тук ерата на Димитров не е позволовала... По принцип, българската история е в дълг към тази тема. Да, много... Познавам двама-трима човека, които са писали за нея. Да, много малко... Дори като попитам колко са загинали и всеки дига рамене. И аз сега... Един казва 10, друг 20, друг 30 хиляди, все едно, че става дума за... Сега ще ви кажа човешки съдби. Оскъдна информация, която аз имам, това са източници, са ми Веселин Ангелов, некои чуждестранни публикации, то са публикации на българската емиграция. И нещо в разговори с доцент Ташев, който имах възможност... Спас Ташев, да. Спас Ташев, ето да. Един от хората, които работят по това. Да. Е, сега, значи самия бунт, значи първите два дни са минимум 1200 жертви. Първата година вече стават над 22 000. Значи тук говорим, значи ние имаме един податък, само сега да видим къде ми. Групчин.
Там са водени ежедневно по 40-50 човека да се изрече смъртна присъда. Повече е било застреляне. Какво е това? Групчи? Град ли? Групчи, това е местност, мислам, дека между Скопие и Тетово. Или между Скопие и Тетово, или между Скопие и Куманово. Не знам точно къде. Да. Това е местност. И там някъде наблизо трябва да са и масовни гробници. Само, че това... По принцип, малко извън темата, в Република Северна Македония отвориха ли тези досиета от миналото? Не. Мислам... Защото в България всичко вече се качи по сайтове, говоря от комунистическото минало. Това е реалната лустрация, която в Македония... Тоест, не е отварено това. В Македония не се случи и се страхувам, че няма ни да се случи. Първо, по мои някакви източници казват, че повече от 60% от архивата на Удба и на КОС, защото тук в България я забравяме, КОС е военното разузнаване, а Удба е полицейското разузнаване. Значи архивата на Удба и на КОС към 60% се намира в Белград. Да. Това говорят моите източници. А вадат ли се досиета на агенти? Нищо, това не е позволено, това е засекретено. Защото в България, да рече, ако искаш да ставаш някой, има си комисия, вади и казва, о, той е... 71-ва година е писал еди кво си. Тук вече имаме лустрация. Там нямаме нищо. Имаше някакъв закон за лустрация, ама това беше... Лустрация всичко... няма, но има информация поне. Не, имаше там закон за лустрация. Почнаха да се отварят някакви досиета и това се спре. Кой успя да си вземе досието си, взема, другото се потуши скрито-покрито. Да се върнем на темата. Значи, над 22 000 в първата година. Проблемо, защо аз сакам да говорим на тази тема, че българската кръвова Коледа не е приключила. Та трае до ден днес. Значи, ние имаме в момента дело се води в Битоля срещу председателя на закрития клуб Иван Михайлов. Той се гони за някаква ксенофобия, фашизъм, реч на омразата и по един закон за повреда на македонската национална чест, който закон е донесен 46-та година. 1946. Този закон е още на сила, само що сега нямаш 10 години затвор, него казната е, мислам, или условна присъда, или парична казна, а този закон съществува. Значи, кръвата Коледа не е приключила. Значи, спомнахме го случая с Пендиков. Подпалването на клуба Иван Михайлов също в Битоля. Трошенето, изстрелянето към и също закрития клуб Цар Борис III в Охрид. Значи, това е системно нарушение на човешките права и свободи и на най-големото право, правото на живот. Значи, вече тук, значи, един пълнител е изстрелян в клуба Цар Борис III в Охрид. Един пълнител. А как гледате на това, че някои хора и тук казаха, много са провокативни имената за там, че е могло да се кръстят по друг начин. Благодаря ви за този въпрос. Аз сакам да ви отговоря на сънародниците наши тук, в отечеството, що мислят така. Знаете ли ние с какво ги провокираме македонците? С две работи. Че сме живи и че не сме имаме гръбнак. Ние сме малко, които се публично изказват и водиме активизъм и организираме активности. На те им пречи за това, че дишим. Аз да ви показвам съобщенията в моя телефон, аз получавам по 15-20 заплахи със смърт. Значи, тази вечер е, бърни вечер, няма да говоря, ама там е всичко нарисувано. Как ще ме убият, как ще ме разфасоват, къде ще ме хвърлят. Всичко, значи аз вече съм в България, но те ми казват, още по-лесно за нас няма да отговаряме, ще отговарят българите за теб. Значи, аз вярвам в българската държава и аз съм тук много защитен и аз не се толкова страхувам, но помислете какво е на едно момче от 21 година, което няма една година какво беше на косъм от смъртта, що и той получува по 20-30 съобщения на ден. Значи, как да му се развива психиката на това момче? Поне аз, не че не ме е страх, ама съм научил да живеям с тази страх и живеям и имам и над. И се борам, и говорам, и където ме повикат. Благодаря ви за поканата, за това, че можем да го кажем това, което мисля. А сега един български въпрос пак. Може да е българо-македонски. А защо ви трябва това лозе на баир, нали? Защо го правите? Защо ли го правим? Това ви носи само неприятности, заплахи, тежък живот. Защо някой превива гръбнак, а друг не превива? Видете. Ние вече сме конформисти повечето.
За голямо мнозинство сме конформисти. Аз никога не съм бил, няма ни да стана. Значи баща ми казваше... Що ти трябва бир на лоза, нали го знаеш? Да. Баща ми казваше, това ще е скроено за палто, панталони не става. Значи аз съм такъв характер, това е характерна черта. Да. И аз знам, че не замерам на хората, които са конформисти. Те там трябва да преживяват, имат семейства, трябва да ядат нещо. Проблемът е друг. Например, ако се вкарат българите в Конституцията, да кажем, и ще има някакви... ще се разделят някакви места, някакви комисии, а тия конформистите ще станат преконощ най-големи българи. За това, че да не забравим, ние имаме 120 000 граждан създадено в Македония. С паспорти, да. Има хора с паспорти, които са такви българомръсти, що казваме тук, бедна ми е фантазия. А веднага да се вкарат македонците в Конституцията, те хора да видят някаква корист, те веднага ще се казват за българи. Също и тук, в България, имаме българи от Македония, които живеят много, много хубав живот. И имат и държавни апартаменти, някои, мисля, не държавни, и общински имоти, плащат много низък наем, взимат някакви заплати от някакви неправителствени организации. Аз се съпричастни към прословутия кружок на софийските македонисти, които работят откровено срещу каузата Македония. Ама те са по-успешни в... аз какво да ви кажем, ово не го правим за пари, за нищо. Значи ние правим сега една инициатива на 7 януари да ви поканам вас и ваши зрители на площад Света Неделя в София. В 11:30 възпоменование на жертвите на кръвовата коледа. Там ще се съберем, ще поговорим. Ще пишем една декларация, ще изпратим и до Народното събрание, и до чуждестранните мисии тук, които са на САЩ, на Великобритания, ще изпратим и до Европейски парламент. Ние не спираме да действаме. А изход виждате ли? Как да се подобрат отношенията или това е кауза пердута? Загубена кауза? Не, загубена кауза не е за това, че не би го правил това, което го правам, ако мислям, че е загубена кауза. Да мислям, че в мой век ще стане, додека съм жив, не мисля. Не, говоря по тази тема от 20 години, но аз не чувствам омраза към някой, който се определя като македонец. Да се определя както иска. Не разбирам защо те трябва да чувстват омраза към някой, който се определя като българин. Това е проблема, господин Петров. Значи, ние там сме най-лоялните граждани. Значи, българите са по-лоялни от самите македонци към държавата Република Северна Македония. Ние плащаме най-вече данъци. Затова, че ние можем да видим, ако имаме частен бизнес, по-изредни от Македонската православна църква, що е изредна в плащането. Те така ви ще ви го кажа. Значи, ние сме най-изредните, а сме... Българите изнесоха независимостта на Македония. Българите изнесоха влизането на Македония в НАТО. Българите искат Македония да влезе в Европейския съюз. Ние сме тие, които бутат тази земя към демократизация, към реформи, към правосъдие. А ние сме в същото време най-големият неприятел на тази държава. Защо? И аз не знам. Добро е, що имам млади хора. Значи, ние подготвяме терен, ние не работиме, значи как се за мен водят някакви изследвания в македонските служби, аз съм работил на подриване на конституционния поредок на Република Северна Македония. Това е лъжа. Аз работя за имплементация на тази конституция. За това, че в Македония не важи конституцията. Важи законите на дълбоката държава. И кога съм тук вече, сега имаме една инициатива, която повече от една година, мисля, че и от вашата колежка Милутинова беше покрайнена, да. За фонд за правна защита. Значи тай фонд мораме ние, затова вдигаме глас. Сега имаме няколко дела, а адвокатите в Македония първо се страхуват да работят с българи и те, що не се страхуват, имат разходи и разходите са много големи. Хората не можат да поднесат... съберат разноски за делата, да. Значи, с това мероприятие, значи сакаме не само да споменеме жертвите, но да дигнеме гласи за тия, що са днес там. Значи тай фонд трябва един подпис от Министерство за външни работи и един подпис от Министерство за финанси. Вече, както ще огледах, Министерството за външни работи каза, че всичко е готово. Значи трябва да почне да стартира. Те казват, ама вие нямате доволно представки. Хората не знаят какво да попълнат тия представки. Никой не им е обяснил. Значи, активистите, ние като активисти не можем много да влияем на това, затова че ще кажат, ама чакайте, вие разделяте документи на външно. Ние не работим за държавата. Аз работам в частна фирма, друг работи в собствен бизнес или в частна фирма. Ние живееме тук и гледаме да помагаме. Значи аз това ще го давам, най-вече ще го инвестираме в моето лично време. Значи спивам по-малко часови. А как се чувствате тука?
За 6 месеца? Па много хубаво. Значи на мен, аз си обичам България, обичам и София. Това е градът, който аз го обичам. Виждам, че много софиянци вече сакат да бегат на село. Свободно не ходят, аз оставам тук, не ходам никъде. За сега ми е добре. Значи не дека ми е нещо, как ще казват в Македония, че тук държавата ни плащала по 5000 евро, давала ни апартимент, такова нещо. Такова няма нищо. Ако имаше такова нещо, щеха много да се преселят. Възползвам се от свободата, че можем да говоря, можем да работам, що е много важно, там не можех ни да работам, и можем да се леча. Аз имах една операция на херния на ПП. Мора тук да изкористам възможността да заблагодарам на доктор Вравевски. Значи, с негова помощ я направих операцията. Той е един голем филантроп и мецена, който много влага, много пари. Да, познаваме доктор Вравевски. Да. Той е с патриотичните инициативи. Да. Само с патриотичните инициативи, но в Македония той не помага. Той не пита за човека, дали се чувства македонец, българин, албанец, сръбин. Да. Той помага на всички. И на той човек, македонската държава на 6 май му забрани да влезе в Македония по нареждане на македонските служби. Можете да помислите какво се случва в тази държава. Добре, добре, Горане. Понеже е бъдни вечер днеска, утре е Коледа. Какво ще пожелаеме на българите тука, на българите край Вардара, па и на тия, които се чувстват като македонци край Вардара? На всички българи, на всички македонци ще посяка първо много здрави. Много успехи, много по-щастливи времена да дадат, по-мирни времена, но какво ще пожелая на българите, ще пожелая само една работа. Съединение. Трябва да сме силни. Добре. Благодаря за този разказ и че прия да бъдеш мой гост. Скоро се надявам да се видим пак. В рубриката Яхта история ще говорим за древния календар на древните българи.